Добромир Банев е тук при мен. Поет, добре познат на вас и от телевизионните си участия. Човек, до когото опираме, най-хубавото е точно в такива прекрасни, хубави празнични дни. Радвам се да ви видя, господин Банев. Аз също благодаря за поканата и честит празник на всички българи. Настроение имаме, особено след включването на господин Бахов. Да, страхотен репортаж. Абсолютно, да. Няма как. Той винаги така се изявява по такъв начин, че остават незабравими неговите включвания. Пушката гръмна, да. Освен всичко това. Кажете ми, какво си мислите днес и всъщност какво е в ума на Добромир Банев, ума и сърцето обаче на Добромир Банев тази сутрин? Открих, че това, което си мисля, го видях сега в репортажа, а то е, че има какво да покажем на света. България е уникална държава и това, колкото и вече клиширано да звучи, е самата истина. Другото, което ми хрумна, събуждайки се, си представих как сноп свещи, когато са заедно, колко силен пламък имат, когато се запалят на куп. Как гори една свещичка и как гори целият сноп свещи. Много ми се иска на този ден всички да се замислим, да се обединим и да сътворим един пламък, който да озари самия живот. Не го виждаме всеки ден сякаш. Абсолютно ще се предам, ако ме репликирате сега, защото ми се иска да го виждам този сноп, който да, горя, не е една свещичка. Да, и на мен ми се иска. Няма сякаш го в ежедневието не го виждаме и напротив. Ами да, така е. Аз сега, като много българи, се върнах от Гърция вчера и там ми направи впечатление. Те не са кой знае колко по-добре от нас в интерес на истината. Но помежду си са някак задружни. Виждаш как с малкото камионче един доставя зразават, другия доставя млякото, как общуват помежду си. Като че ли те се чувстват така в пъти по-свободни от нас. А ние постигнахме свободата и някакси не може да и се нарадваме. Не можем да я усетим със сетивата си. Това е нещо много странно според мен. Липсват ли ни добри оратори? Липсват ли ни онези политици? Без да ви вкарвам в политологичен анализ, казвам го и пред камера, в никакъв случай не нямам за цел това. Но липсват ли ни такива лидери, такива хора, които разбира да говорят, се, които да обединяват, на които да повярваш, говорейки ти? Ама това е основната ни липса. Ние нямаме такива политици в момента, нито един. Ние нямаме такъв политик. За мен такъв не съществува към момента. Докато в времето, когато съединението е станало факт, вие знаете всичките политици, какви радетели са били, и с вас си говорихме преди ефира за националния интерес, тогава не е било клише да кажеш национален интерес. А сега, когато кажеш национален интерес, всеки те гледа така, той пък за какъв национален интерес говори. Хората не могат да разберат, че ако ние не се обединим наистина, няма как да вървим напред. Това просто няма как да се случи. Липсва ли силата на думите в речта на политиците днес? Защото всъщност силата на думите, словото, доколкото съм чела аз, е било изключителен голям коз в ръцете на държавниците, управленците тогава, за да постигнат целите си, да обединят първо хората и след това да се опълчат на великите сили, за да случат това съединение. Като цяло някога се е държало много повече на словото, не толкова на интригата, на сплетните и всичките тези лоши неща, които те помежду си, политиците, имам предвид, разменят един за друг. Да, разбира се, че словото липсва. Тогава посланията са били насочени към хората. Те са могли да разбират тези послания. Сега ние сме в така две крайности. Или ти говорят неща, които повечето от нас не разбират, не знаят за какво става въпрос. Дали защото няма достатъчно капацитет за това, или пък е тема, която ни им е ясна. От друга страна пък има политици, които се занимават, както казах, само с интриги, с едно такова лошо отношение към колегите си, така да го наречем, в което няма нищо градивно. Замислим се и за това дали пък не е грешка отчасти буквално да съпоставяме едно историческо време на съвремието, в наши дни. Говорихме с вас преди да влезем в ефир за социалните мрежи, които също ни разделят. Една платформа са за изявяване на различно мнение, в което няма нищо лошо, но сякаш стана много сериозен проблемът с пропагандата, с ожесточението. Това е много сериозен проблем. Аз ще дам един пример, няма да споменавам... Дезинформацията, прощавайте, да добавя да, също. Няма да давам пример с конкретния артист.
Тя е жена, изпълнител. Имала е страхотен концерт в Царево. Общината пуска един видеоклип, защото наистина събитието е минало чудесно. Всички хора започват първоначално да харесват публикацията, да коментират позитивно. Намира се един човек, който се произнася отрицателно. Захващат се за него, както казвам аз, останалите. И ефектът става обратен. Момичето, защото за мен тя е момиче, се обадила в общината да свалят клипа, тъй като просто в един момент това е престанало да й върши работа. Защото някакси българите много лесно подхващат лошото. Ние не сме хора, които да се зарадваме на доброто, да се зарадваме на успеха, да се зарадваме на... Ние се радваме, когато някой спортист спечели златен медал и се гордеем така, все едно ние сме го постигнали този медал. Това... И пак е добре, че ни обединява. Е добре, че ни обединява. Но заедно с това и много бързо можем да станем лоши. Дали това е въпрос на менталитет? Предполагам, че да, и може би ще трябва да минат доста години, докато изчистим този проблем. И в този смисъл, всъщност политиците ли са виновни за разединението на един народ или самия народ със своя менталитет, дори народопсихология? Променяме се? Променяме се бавно се променяме. Аз смятам, че от двете по-малко. Както от страна на политиците, така и самите българи. Ние винаги, пак казвам, лесно можем да си намерим така причина, която да ни раздели. Независимо по кой въпрос. Това ние трябва да го преодолем по някакъв начин. Връщам ви на темата с словото, думите. Имаме ли силните писатели днес? Дайте да поговорим и за това. Има ли за какво да се хванем? Ама разбира се, че имаме. В момента има такъв бум на издаване на българска литература и поезия и проза. Аз съм много впечатлен, когато ходя из страната, колко много хора идват. Все пак аз съм основно поет. Колко хора се интересуват от поезията и то млади хора, които имат отношение към нея. Това ме обнадеждава, защото поезията няма как да те направи лош човек. Няма как да те накара да мислиш лоши неща. Нали? Не върви. Така че определено смятам, че в момента България има един възход по отношение на... Много български съвременни автори, между другото, се появиха. И не говоря само за онези, които се отразяват и покрай... Ето един Георги Господинов с литературния Оскар. Да, не само тези, които имат големи награди международни. Има си много български автори, които си имат така доста стабилна аудитория и продават добре книги. Правят си много срещи с читатели. Това е вдъхновяващо. И е много хубаво, наистина е така. На финала сме на нашия разговор. Малко по-късно ще продължим и темата за словото, за издаването на български автори. Има ги, факт, има ги. Не случайно подех тази тема. Ще си говорим и за политиците. Тогава и сега, начина им на изразяване. Но на финала искам да ви попитам какво бихте казали днес на всички от тези хора, които ни гледат, за днешния ден. Какво ви се иска да изпратите вие лично като послание? Не пожелание, послание. Послание, тъй като е модерно сега да говорим за социалните мрежи, аз бих използвал хаштаг заедно и да кажа, хора, дайте да се обичаме, да се обединим, защото съдбата на България е в нашите ръце. Виждам, че тя става все по-красива, все по-модерна, икономически напредва, за да не спира това и да продължим напред. Нека да бъдем заедно. Благодаря много за това гостуване, за отделеното време и за жеста точно днес, защото е почивен ден, мнозина пътуват да сте тук при нас. За мен е чест. И ви очаквам отново. Знам, че бягате от злободневните теми и няма да ви го причиняваме, но пък винаги в такива светли дни ще очакваме светли хора като вас. Благодаря ви. Очакваме малко по-късно, между другото, и Здравка Евтимова също ще бъде тук в студиото. И както ви казах, ще правим аналогия между миналото и настоящето, от гледна точка на политиците, начина по който се изразяват. Не знам доколко е редно да го правим, защото времето се променя. Да. Различно е. Но така или иначе, словото би следвало да е все така основна движеща сила за обединение, за постигане на цели, дори и политически. Благодаря още веднъж, Добромир Благодаря Банев, в студиото на Твоя ден. Реклама сега, уважаеми зрители, и продължаваме напред в празничното издание на Твоя ден. Бъдете с нас до 12.